Здравейте, фенове на Малкото топче. Както обеща Анита Петкова, ще говори специално за канала на Дунав Русе в YouTube. Здравей, Анита. Здрасти. Да направиш един обзор на изминалия сезон 25-26. Сезона беше доста сполучлив, горе-долу не, но не мога винаги да спечелим, така че станахме трети на Висша лига България и с отборничките ми Ивон Кръстева и Елица Замфирова и до 21 станах втора на индивидуалното и на двойки и на смесени двойки станахме трети и втори на двойки. До 19 там на Млад олимпиец малко по-така станах втора. Не беше това, което очаквах, както и на държавно до 19, където станахме втори на смесени двойки, на индивидуално станах трета, там пък изобщо не очаквах така да се получат нещата, но да, и на двойки също станахме трети, но няма проблеми. Станахме с партньорката ми Виктория Персова от Комфорт Варна. Станахме първи на жени двойки. Да, това е доста голямо постижение за нас двете, тъй като това ми е първи медал за жените и той е златен, така че това е доста добре за мен. От тук нататък да очакваме само, че ще го задържиш, нали? Защото по-нагоре няма как от златен медал повече не може да се вземе. Да, дано. Добре. Голямата тема всъщност е европейското. Станахте 8. Всъщност не сме станали 8, в топ 8 сме, не точно 8, по-скоро не се знае, може сме 7. Да. Там не се играе за място, така че да. Беше наистина страхотно чувство, много емоция и наистина да играеш на такъв форум и така зала и като цяло чувството е наистина невероятно. И публиката, всичко, просто беше супер емоция и наистина, да. Добре, понеже това не ти е първото европейско, можеш ли да го сравниш с миналото ти участие, примерно, на европейското? Да, мога да го сравня. На отборното миналата година бяхме доста добре. Останахме си в първи левел, 9 станахме. Тази година по-добре, което играхме четвърт финал и много добре играхме и беше наистина супер. Колкото до индивидуалното, може би миналата година по-добре се представих и тази година не толкова добре, но другия път повече. Това е много важно, другия път да е повече. Да. Може би тази година имаше повече, не знам, повече емоция, публиката, имаше повече публика, беше по-интересно, отколкото миналата. Така мисля аз поне. Със сигурност е било така. Въпреки казваш, че на сегашното индивидуално, така да се каже, не ти е харесало как си се представила. Въпреки това имаш една победа, която лично на мене ми пълни душата. Постави на колене и в пряк и в преносен смисъл четвъртата в Европа. Да, това беше доста силен матч за мен. Много добре играх тогава и тя също не игра лошо момичето. Нали, все пак да си четвърта в Европа не е малко и да, като цяло матчът беше много интересен. Може би аз повече я надделях и тя се огъна накрая. И да играеш срещу Португалия, нали, момичета от Португалия и да играеш срещу тях, пред тяхната публика е доста трудничко, защото ти викат в ухото, та псуват понякога, нали, чува се, но нормални неща. От отборите, срещу които играхте, кой отбор го надиграхте, примерно не сте вярвали, че ще ги победите? Имало ли е такъв?
Или когато излезнете, винаги вярвате в победата? Винаги трябва да се вярва. Като се излезе да играеш, винаги трябва да вярваш, че можеш да биеш, защото всичко може да се случи. Като играехме на осмина финал срещу Украйна, за да се класираме на четвъртфинала, тогава бяхме, може би, наравно силите ни с Украйна и доста важна победа беше за нас и много емоционално беше и направо чувството е наистина. Тогава ти излезна първа среща. Да, беше много важно тази среща да се вземе, защото да тръгнем добре, нали? Има разлика, като тръгнеш 1-0 за теб и 1-0 за другия, има разлика голяма. Да, безспорно. Но и без моите отборчики нямаше как. Това е факт Просто, неоспорим. Да, наистина, но сега понеже няма ги съотборничките, за да можем да го направим още по-така близко до реалността. Всъщност надявам се някой ден и това да се случи. Да ви фана трите на камара, така да се каже. Добре, като на Балканиадата станахте трети. Да. Като емоция, кое ти е по-силно изживяване? Европейското или Балканиадата? Много ясно, че европейското, защото ние на Балканиадата, според мен, можехме преспокойно да станем първи според. Това е мое мнение, нали? Имахме на полуфинал играхме с Турция. Аз тогава трябваше да направя една победа, но нещата не се получиха както аз исках и нали, не е само моя вина, но като цяло паднахме и ако бяхме ги били на финала, нали, имахме шанс да сме първи, нали, и според мен можехме да играем по-добре, докато на европейското Турция бяха след нас. След победата ви над Украйна в сайта на Европейската федерация имаше статия и цитат твой. Да, като ме интервюираха. Да. Да, след матча, след цялата еуфория, скачане радост, дойде един човек и предложи да ни вземе интервю, нали, и аз реших аз да говоря, защото другите бяха малко по-срамежливи, може би. И да, той ме пита като цяло как е емоцията, нали, класирахме за четвъртфинал, какво е чувството и горе-долу такива въпроси. Да. И сега, за да затвориме подобаващо разговора, къде ти беше по-трудно да говориш? Пред този човек или сега в канала? Никъде. Според мен нямаше. Аз не се притеснявам по принцип като говоря и за мен и в двата случая нямам притеснение, така че. Това беше Анита Петкова и не забравяйте, топчето е кръгло.